Вие сте с борсовата информация на AgroTV, аз съм Георги Коситасев, здравейте! Неблагоприятната агрометеорологична обстановка в основните страни, производителки и износителки на хлебно и фуражно зърно беше основната причина през последните няколко седмици да станем свидетели на изключително динамично развитие на международните зърнени пазари. Липсата на валежи, която продължи доста дълго време в зърнените райони на САЩ, Канада, в Северна Америка и Бразилия и Аржентина в Южна Америка, както и влошеното състояние на посевите от пшеница във Франция и Русия, бяха основните фактори, провокирали бясното ценово рали. Царевицата от своя страна беше най-силната земеделска култура на борсовите пазари в последните няколко седмици. Веднага след майските празници, вълна от спекулативни покупки издигна котировките на фуражното зърно в Чикаго до най-високите стойности от октомври 2012 година насам, около $290 за тон на 7 май 2021 година. Това е покачване с близо $80 в рамките само на един месец и над два пъти над нивото от преди година. В рамките на месец между 7 април и 7 май цената на царевицата на борсата в Париж повиши цената си с цели 50 евро до 263 евро за тон. Това спомогна и на европейската пшеница на френската борса да качи цената си с цели 63 евро спрямо месец по-рано и с 64 евро спрямо същия период на миналата година, достигайки 270 евро за тон. На 10 май, точно след празниците, цената на пшеницата на борсата в Париж се срина с около 9 евро, достигайки 223 евро за тон за доставка през септември, а на експортния пазар цената на френското хлебно зърно пропадна с 6 евро до 244 евро за тон ФОП. Други два важни европейски пазара, каквито са Русия и Украина, стартираха чак на 11 май и то при цени на продавачите за пшеница 12,5% протеин с $10-15 по-високи в сравнение с предпразничния период – $277-280 за тон ФОП, което е с около $50 по-висока цена спрямо същия период на миналата година. При царевицата от Украина се наблюдава и страхотен ръст в цените – от $280-285 за тон ФОП до $290-295 за тон ФОП. Преди година царевицата там се продаваше за едва $175-177 за тон, което е ръст с над $100. Вие гледахте борсовата информация. Приятни минути с програмата на AgroTV.